разликата между тези две яйца? Освен, че едното е бяло, а другото е кафяво, разликата е, че това яйце има черупка, а това яйце няма черупка. Това е сурово яйце, на което сме му белили черупката по химически път. Това яйце е твърдо, с черупка, а на това, че яйце, но няма черупката. Ето вижте, като го пусна, то ще подскачи. И това яйце, това не е играчка. Това яйце седяло 3 или 4 дена в оцет. Оцетът прави реакция с черупката на яйцето, но не прави реакция с ципата. И затова ципата остава. Това яйце беше този цвят същия, като другото яйце. Не си спомням размера му, дали не беше и малко по-малко. Това не мога да си спомня, но това е сурово яйце, на което черупката му се е обелила, защото е разядена от оцета. И сега ще го спукам, за да се види, че наистина това е сурово яйце. Яйце. Може сега да си го опържим и да си